Доктор Тодор Гайтанджиев е патриархът на кинологията в България. Дългогодишен съдия на кинологски изложби, страстен ловец и риболовец. Пръв изследва каракачанските кучета, изработва стандарти за българските гончета. Доктор Христо Кънев гостува на кинолога Андрей Мицулов, който разказва за постиженията на доктор Тодор Гайтанджиев при изследването на българските породи кучета. Доктор Гайтанджиев беше изучавал преди това, 1948-1954 година, българските отродия, кучета, които се използват. И това бяха 5 ловни кучета и едно куче, което тогава той се опита да специфицира, това е кучето на трансхумантните колибари, които се наричаха каракачани. Тези хора имаха специфицирани кучета, които коренно се различаваха от всичките други кучета, които се използваха. Те се различаваха и по външен вид, различаваха се по поведение и по предназначение. Това бяха конвойни кучета, съпровождащи стадата и охраняващи ги. Но те бяха повечето в движение. Те можеха в рамките на един ден да изминат близо 40 км. И тогава Гайтанджиев в последните си години ми помоли да направя една преценка и да преброя какви са остатъците от каракачанското куче. Това е вече 92-та година, 89-та година, дори малко преди това. Аз написах една статия тогава в едно списание, Орбита беше, което имаше така популярен характер. И се оказа, че тези кучета отдавна са изчезнали, са се претопили в българско поголовие чобански кучета. И тези кучета, когато ние 91-та година, по силата на една работна програма, ги преброихме, бяха около 4500, допускахме 4900 чобански кучета. Сега, за каракачанското куче, ние сме правили пълно изследване и аз с моите колеги, от които получавахме информация, знаеме какво е състоянието е било през всичките години, от, имайки предвид от 1931-1932 година. Това куче, което е на каракачаните, искаме да кажем, че е изчезнало, защото то действително го няма. И знаеме защо е изчезнало. 60-та година се създава един закон в България на МВР, с който всичките граждани на България, навършили 16 години, им се издава паспорт. И на една от страниците пише постоянно местожителство. Без печат за постоянно местожителство ти просто не можеш да битуваш в България. И се наложи на тези 2000 каракачани, които мигрираха през българските места и преминавайки две граници, те трябваше да имат постоянно местожителство. И заради това те уседнаха на определени места. Доцент Васил Маринов е описал тези 169 места в България, където те са уседнали. В рамките на 2 години те разпускат всичките стада. Защото тези стада от тези животни не са продуктивни за тогавашното кооперирано земеделие. Тяхните кучета, понеже остават без работа, самите каракачани си сменят бита. От трансхумантен те застават да бъдат само в съседно живот. И си намират много други професии в най-различни области. Те са изключително предприемчиви хора. И се оказва, че тези хора си сменят по принцип бита и вече със овце въобще не се занимават. Изобщо с животновътство не се занимават. Кучетата вече. Кучета, овце отдавна започват да се загубят. Какво става с тяхните кучета, които не са в никакъв случай повече от 2000 били тогава, при максималния брой. Тези кучета започват в рамките на 4, 5, 6 години да се претопяват, да изчезват и да се кръщисват с другите кучета, които са на българските чувани. И тогава се получава едно поголовие, което в България се измешва от чувански кучета. Оказва се, че с развитието на частното животновътство, започнаха хората да купуват и кучета и да ги развъждат кучета. И започнаха да ги наричат с най-различни имена.
Някои го наричаха средногорско куче. Някои го наричаха балканска овчарка. Някои го наричаха овчарка, българска овчарка. Българско куче, овчарско куче. Куче, старопланинско куче. И имаше страшно много имена. Но 85-6 година на нашите изложби на Ловно-рибарския съюз започнаха да се появяват животновъди от страната, които водеха някакси горе-долу еднотипни кучета. И тогава с професор Димитров решихме да бъдат допуснати тези кучета като засъдене на изложба, с цел да се признае, че в България има нещо, което отродие, което в бъдеще може да се специфицира като порода. След 91-а година брой на тези кучета много рязко нарасна. И както ви казах, че 4900 кучета бяхме ние преброили. И апроксимирали, че са до 4900, в следващите няколко години те бързо започнаха да нарастват. И сега тяхния брой е над 90 000. Които са? Които са какви чобанските кучета, които българските животновъди отглеждат. И вече ги наричат с най-различни имена. Някои ги наричат каракачанско куче, някои ги наричат българско овчарско куче, някои ги наричат български горан. Още няколко. Създадаха се много организации, много клубове, алтернативни. И всеки започва да се развъжда както си иска. Сега в момента тия кучета ни същи ли са? Като екстериор? Сега. Като происход? Сега. Всичките кучета могат да се смятат, че са от България. Но това е отродие, което няма нищо общо с порода. Научно погледнато, това е сбор от мелеси. 1991 година обявихме един конкурс за реконституиране на българско пастирско охранително куче. Това е научното наименование на това отродие. Реконституиране е термин, който се използва в зоотехниката за възстановяване на нещо, което трябва да отговаря на съответните изисквания. Поведенчески, ползвателни, конституционални и екстериорни. Това са четири направления, в които трябва да се работи. И заради това от 1991 година програма Кинология в Лесотехнически институт започва да направлява тази дейност, дори създавайки няколко клуба на любителите на такива кучета между нашите студенти. Един от тях беше Мирослав Расенов. Много да го прости. Друг беше Стефан Попов. Това са хора, на които им беше дадена задачата като тематика да могат да започнат да селектират това отродие с цел да се направи така, че да може с бъдеще да се регистрират като порода. Теоретично са минимум 12 години необходими. Теоретично, ако работата се работи целенасочено. Общо 5 български породи кучета са били идентифицирани от доктор Тодор Гайтанджиев. През годините те са претърпели различни трансформации. Това са били 3 гладкокосмисти гончета, които са били от 3 региона на България. Едното е планинското гонче. Жълтото планинско гонче. В момента е много популярно като жълто алесто гонче. Най-вероятно за него става въпрос. Ще кажа този въпрос как стои по-нататък. Това е само основата. Другото гонче, това е гончето, което е балканското гонче. Което най-много беше се запазило в Делиурмана. И там се казва Делиурманско гонче. И ние от него го взехме. То е другото. И другото беше трицветното ни гонче. Това са трите късокосмисти гончета. Другите кучета, които бяха от този тип ловни, беше барака, който е стария наш български барак. И другият е полубарак. Имаше гончета, които бяха с много добри качества, полубарачести. Те бяха голи, но имаха брада. Това е характерното за тях. И бараците, и кюсе бараците, това бяха кучета, които
бяха изключително упорити в работа на места, където са много добре облесени. И имаха възможност да прогонват през такива места, където обикновено другите гончета ги заобикаляха. Нашите гончета по принцип работеха покрай гората. Защото гончето, което е било за тези три говорим, това са гончета изключително за работа на заека. Второто му предназначение беше на сърна. Те друг дивеч въобще го отминаваха. Имах обаче едно задължение, че хванеха ли червена следа, тръгваха веднага по нея. Червената следа означава или вълк, или лисица, или впоследствие както излезе чакала. Той тогава трябваше да спре преследването, да даде сигнал и да тръгне по тази следа. Характерното за нашите гончета, че те работеха изключително много и се държеше при тяхната селекция на тяхното гласово водене. Това, което съвременните специалисти за работа с кучета за лов на дива свиня, въобще го пренебрегват. 62-а година в българското земеделие трябваше да се премахнат един куп плевели и насекоми, които бяха нападнали културите. И тогава ние внесехме от Русия един препарат от Съветския съюз. Дихлорфос, му е химическото наименование, и това е ДДТ. Това ДДТ е много силен инсектицид и много дълъг срок на унищожаване своите последствия. Там, където е пръскано, зайците, които ядяха от пръсканите култури, веднага се отравяха и измираха. Че когато се изтребват с ДДТ-то зайците, те рязко намаляват в България. И просто започва всяка година да се проследява тяхната популация. Че излезе закон за забрана на лова изобщо на зайци. И след това се този закон се допълни, че на заек ще трябва да се лова само групово. Индивидуален лов, тотално забранен. При което тези кучета вече изгубиха изобщо предназначението си и нямаха как да се използват. И те изчезнаха като поголовие. Обаче и досега битува в съзнанието на хората. Виждаш ли, гони има гонч, то гони. Няма нищо общо с българските гончета от това време. Тези кучета, които сега в момента се налагат на българската кинология, това са кучета ловни за работа по дива свиня. Сега в момента това е най-цененото гонче в България да това не е гонче. Гончето има съвсем други характеристики. Това, което българските кинологи се опитват да правят, те искат да направят нещо като нищо. Тоест от нещо, което е било преди това е използвано за една цел и се е казвало гонче, сега те искат да направят пак такова гонче, което да се казва гонче, но да изпълнява съвсем други функции, т.е. да гони, да преследва дива свиня. А функциите са съвсем различни. Ако ние искаме да работим с тези кучета, трябва да си поставим една добра селекционна цел. Тя трябва да бъде записана и да се намерят хора, които като я осмислят да я провеждат целенасочено. Много разчитахме това да бъдат клубовете, които председатели и ръководители на клубовете да знаят точно какво трябва да се направи. Те обаче тръгнаха да доказват породност, което е много далеч от истината. И нашите наблюдения показваме, че ние екстериорно се опитваме се да ги доближим към някакъв тип. Но по предназначение не могат да бъдат използвани по предназначение. Работата, която правят в гатерите, тя в никакъв случай не съответства на истинския колективен лов. Не съответства. И ние искаме да подготвим такива правила с клубовете,
в които правила да се научат хората как да го използват кучето. И когато се научат как да го използват правилно кучето, те се научат как да го обучат, за да могат да го използват кучето. Това е проблема на съвременната кинология. А те се тръгнаха да правят генотипиране с ДНК-анализи. ДНК-анализа е последната работа в създаването на породата. Преди това има много други дейности, които трябва да се направят, за да може да се реконституира дадена порода или някакво отродие. Имаме три национални породи – българско гонче, български барак и българско овчарско куче, които все още не са международно признати.